Взех си стол на правдата, зелен и пластмасов. От планетата направен. Много ви благодаря, че на днешния свят ден в българската история, когато се е родил великия дух Бенса Доно на земята, ние сме отново тук на същото място, където Словото се е проявявало и в миналото. И можем да говорим именно за този велик дух на истината, който съпътства всички наши мигове в живота на земята. От цяла България сме се събрали днес. Започваме от това, че понятието духът на истината ние най-вече в човешката история свързваме с Христовото име, с Христовото лице, с Христовата истина, която се е проявила преди 2000 години на земята. Но същевременно този дух вечен и древен се е проявявал в различните култури, в различни цивилизации, със свои различни наименования, които съчетано са едно и също, и това е духът на истината. А същевременно в някои по-концентрирани точки на човешката история, все по-изразено ние можем да видим проявите на този дух и в човешки вид. Самата тема избрах заради отдалечаването на човека от образите, свързани с духът на истината, и особено по повод на връзката между Христос и учителя Бенса Доно. По такъв начин истината живее в човека, че тя изпълва неговото сърце. Умът е едно украшение и един инструмент, който може да допълва всичко това, което нашите души носят в себе си, което е самата истина, връзката с този велик дух на живота. Можем да го наричаме Бог, можем да го наричаме учител, можем да го наричаме спасител, и той е духът на истината, проявяващ се в човешкото сърце. Оттам, когато човешката история се разгледа през дейността и действията, свързани с човешкия ум, има изключително много представи, които отдалечават човека от духът на истината. Те, разбира се, могат да навлязат в най-различни форми във вътрешния храм на човека, понякога дори и в сърцето. Една от мисиите на българите и в сегашните времена е да може да разпознае духът на истината в тези две лица, които са едно цяло. Това е лицето Христово, което е и лицето на Бенса Доно. Беше изключително интересно, докато подготвях за днешния ден изображенията, които да участват в картината, която да обяви тази лекция, че виждайки профилът на единият учител и срещайки профила на другия учител, те са абсолютно еднакви, както и всичко, което те са вършили тук на земята. Проявата на Словото, проявата на хармонията между хората и изваждане на човешката душа от оковите на лъжата. Така че сега да разгледаме различните нива, където това се случва, отдалечаването на човека от духът на истината. Основно ниво и задължение на българите в България е да изчистят, да възкресат истинното отношение към учителя Бенса Доно. Това означава, ето имаме един велик пример зад нас, това означава, че една къща е била разрушена, била е изоставена, била е пълна с най-различни неща, но в един момент светли души на земята я възкресяват точно както е била и по времето на учителя. Това, което ние наблюдаваме тук на Опалченска във връзка с една свещена сграда за България, е същия процес, който човека трябва да извърши вътре в себе си, в своя вътрешен храм, да възстанови истината, да отсее от всичките са те натрупали са представи, свързано с името на учителя Бенса Доно. Това, разбира се, се проявява в човешките отношения, проявява се в отношението на човека с духа, проявява се и дори на всички нива на земята. Но това в момента за пореден път, както знаем и по повод и на богомилите, свързано с
темата за духът на истината. Това, което казва учителя Бенса Доно, което ние имаме да изчистваме заради погрешната представа и един вид прогонването на богомилици от България, същото важи и затова ние да изучаваме Неговото Слово, за да можем да се свързваме с истината и да неутрализираме на земята, както колективно, така и в личен план, всичките натрупвания, които ние имаме, свързани с представите за това учение, великото учение на живота, наречено Бяло братство всемирно. От тук нататък тези условия, в които сме поставени на земята, са едни прекрасни условия, човек да избере истината, да отдаде живота си на нея и всичко останало то вече да се отдалечи от него. Препоръчително да е това да бъде съзнателен процес в човека, но ако следва сърцето си, то сърцето винаги ще предпочита разумната проява в комуникацията с съществата, вместо едни такива временни фалшиви произведения от рода на определения разговори и неща, които са далече от този велик дух на истината. Разширяваме се още малко. Разширяваме се до трона Господен, на който стои духът на истината, така нареченият наш Бог. След това се разширяваме до всичките тези светли същества, които са в природата на високия план на небето, всичките тези светли звезди и космически тела, в които това, което ги свързва, е духът на истината, техния създател. И след това ние стигаме вече по пътя на душата, чрез сътворението на земята, където сме благословени да имаме всичките тези светли места, светилища, свързани с Бенса Доно и да имаме една жива връзка. Учителя казва, че за да се свържи човек с духът на истината, той може да направи това по пътя на приложението на изпълнението на волята Божия. Когато последователно човек изпълнява Божията воля и прави избори на земята, в които е избрал истината, т.е. отново този дух, то тогава този дух започва да му се изявява. Затова учителя казва, нали, когато се изпълнява Божията воля, той ще се изяви в живота на човека. Може да се изяви в сърцето му, може да се изяви в ума му с една благородна мисъл, може да се изяви във всичките възможни форми, където живее истината, на природата и на космоса. И Слънцето, разбира се. Но ние сме длъжни тук на Земята да се доближаваме към истината в нейните прояви. Също може и в гръм да се изяви. И в отсяване на притеснението от дъжд с възможността на човешкото тяло да издържа на него. Това също е един хубав пример, как, нали, много често човек в леко отдалечаване от духът на истината прави едни предубеждения, притеснения и всякакви допълнения на естествената божествена мисъл и те по някой път предизвикват осложнения в земния път. А по другия начин, ние като се свързваме с насочената права мисъл, с този дух на истината, с Неговото Слово, във всичките моменти, когато може да се приложи, тогава условията на земята се подобряват. Както за нас, така и за околните, така за всичките присъстващи в Царството Господне. Но да се върнем на вдъхновението, което дойде на гости в моето сърце преди известно време, което беше за връзката между Христос и Учителя. Този въпрос обикаля България, обикаля света. Те едно ли са, еднакви ли са, Христовия дух вселил ли се в Учителя, или пък Учителя си е това, но в един момент ние с нашата човешка мисъл може да го определим в този процес. Христос, за който е тази лекция, е казал, че по делата се познават всичките неща, които се случват на земята. Същността на нещата се изразява по делата. А ние можем да гледаме външния вид на нещата, което е в сходство между Бенса Доно и Христос, същевременно и всичките дела, които се случват, и включително и чудесата, които са случвали тук на Опалченска, особено предимно медицински, са още едно съвпадение между това, което виждаме Словото Божие в Словото Божие на земята. Допълнително от това Христос е казал, че ще бъде с човека през всичките векове на земята. В много форми, в безкрайното присъствие на духа, на истината. И
това, разбира се, увеличава нашата отговорност ние да изпълним Словото, да дадем пример на всички останали народи. Защото то го има от преди 2000 години това кристално Слово Божие и го има обаче в целостта в България, Словото на Бенса Доно. И т.е. има го и на нашия роден език проявено, има го и на древния. Те в съдържанието си са една абсолютна истина, която е съдържанието на духът на истината. Абсолютната истина, цялостната истина. Друго нещо, което е интересно и ние сме благословени благодарение на спасителите на тази къща, на светлината, е това, че това е единственото място в България, където има пространство. Това е точно приемната на учителя, където са всичките оригинали на беседи на Бенса Доно. Те са били одобрявани от него. И това е единственото светло в космоса място и на Земята, където те съществуват заедно. Отново още една възможност за нашите души да си послужат от присъствието, ето го къде е присъствието, на духът на истината. И все пак обаче, за да не се отдалечаваме прекалено много от този дух, кога този дух се проявява в живота на човека, когато избира благата мисъл, когато избира благата дума, когато избира благата проява към този дори, който не разбира. И във всичките моменти търси Христовото вдъхновение и присъствие, което винаги е около нас, за да може да се прилага истината на земята и така ние да отваряме своите сетива към присъствието на този дух. Все пак в момента имаме една домашна работа като народ, ние да имаме прозорливостта, честността, да възприемаме този велик дух, Бенса Доно, който е живял в тая къща 20 години, съвсем скоро до нас, като духът на истината. Съвсем различно е, ако човек сложи етикет, който не отговаря на истината и така се свързва с някое същество. Така че изчистваме всичките тези представи, които има и виждаме, че тези прояви на земята на Великия Учител са едни и същи. В различните цивилизации, в различните школи, както на музиката, така и на словото, така и на всичките изкуства, които са от Божествения свят. Времената, в които живеем, има целенасочено организирани системи, които да отдалечават човека в естествената му връзка с духа на истината. Човек трябва да ги прескачи тях и постоянно винаги да избира духът на истината. Това какво означава? Когато ти не знаеш какво се случва, не си стабилен в истината, тогава си отправяш мисълта към духа на истината, затваряш си очите и 3-4 секунди размишляваш върху тая дума. В този момент естествено веднага се свързва човека с този дух или по-скоро осъзнава връзката си с него и това, което се случва наоколо, придобива съвсем друго значение. А не когато ние видим каквото и да е малко, голямо, огромно, миниатюрно предизвикателство в човешкия свят, да се вторачваме в него и да забравяме, че сме деца на духът на истината и той живее в нас. Тук, т.е. ние виждаме две нива. Едното ниво е личните отношения на всяка една душа с духът на истината. Оттам има взаимовръзка с закона на кармата или причините и следствията. А на другото ниво ние виждаме колективните в народи или планети отношения и натрупванията там спрямо духът на истината. Ако човек изравни отношението си вътрешното, във вътрешния човек, с духа на истината, освободи се от всичките човешки представи и се облече в бели дрехи и изследва тая истина, той така или иначе ще разшири това състояние във външното пространство, което се е случило тук на това място. Защото за да може това пространство да бъде възстановено, тези души, които го правят, те са избрани, призвани и както и ние, за да можем ние въобще да помисляме и да се свързваме с този велик дух на истината, който го прави възможно. Така че при всяко предизвикателство, при малко или голямо страдание, човека тогава е длъжен да си припомня, чрез тези земни условия, връзката вътрешната, тя е непроменлива с духът на истината. Важно условие, разбира се, защото тя истината ние свързваме на земята с думите, с информацията, с посланията, с говора.
За да можем ние все пак да дадем възможност този дух да се проявява в нас, е хубаво да обхванем и всяко влияние от човешкия свят, което може да ни отдалечи от красивите думи. Няма връзка с духът на истината, където не живее красотата. Няма връзка в словото на човека с духа на истината, където живее и светлината. Тоест всичките тези тъмни емоции на човека или повредени изразни средства или такива, които са отдалечени от чистотата, са едно прекъсване отново на връзката с духът на истината. Той е жив навсякъде около нас, а ние със свободната воля определяме дали ще живеем в тази връзка вечна и древна, или пък ще се заемаме с някакви други внимания, свързани с земните предизвикателства и изпитания в школата на живота, на бялото братство. Така че ето кои са примерно задължителните условия в словото на човека да си има там будна връзка с този дух. Чистотата, светлината на мисълта, когато става въпрос за думи и за слова, и красотата. Където има думи, които не спазват тези условия, то там има същества или прояви, които са отдалечени от духът на истината. И ако случайно някой е чул такива думи, някъде по радиото, по телевизията, в семейството, то тогава отново пак сме длъжни заради духа на истината ние тези слова да ги оставим, да ги изоставим, да не наливаме в тях енергия и внимание и да търсим всякоя е тая божествена противоположност на тези лъжовни изяви. Затова Христос е казал, когато едната буза се удари, ще подава и другата. Това е един процес на обновление. Вместо човека да стои да мисли и още повече да усложнява нещата с кривата мисъл, той е готов да се свържи отново с духа на истината, дори и да се налага отново нещо, което да бъде за миг болезно, силната връзка ще го неутрализира. Не трябва да се тълкува все пак това по начина, по който че човек все едно трябва да страда и да се съглася с всичко. Напротив, когато ние видим една проява, която е проява на лъжата, ние се обръщаме към Слънцето, улавяме някаква идея от него и продължаваме в посоката на Слънцето, а не когато видим такова нещо, да започваме да го обсъждаме, да започваме да го усложняваме или да се привързваме към тези земни състояния, така че да не можем да излезем от тях. Това са едни домашни работи, както колективно, така и в личен план. Но до момента, в който човек не увеличи съзнателно да избира духът на истината, той по някакъв начин е в плен. Може сърцето му дори да е в плен, и ума може да му е в плен, емоциите може да са в плен, думите може да са в плен, защото не търси този велик учител, който ни е говорил за всичките живи слова на небето и земята. Сега по пътя, понеже преди да дойда, минах през няколко града и имаше даже един ангелски хумор, че ако примерно нещо се случи, това е един образен ангелски хумор и пример, ако нещо се случи, да завали или примерно има някакви закъснения или примерно се отклони пътя ми даже по това да стигна до тук, то тогава ще дойде пак и ще е тук. Той вече е тук още от много години и всичко е оставил духът на истината. Така че ние не трябва с нашите планове и програми, които правим с ума, когато нещо се променя в живота, да забравяме, че духът на истината е навсякъде. Понякога дори той самия ни отклонява в беззаконията, към които се привързваме, или в изискванията, които околните имат от нас. Всеки човек, който по някакъв начин е поставен в такива трудни условия, би трябвало чрез свързването с това слово, което е единственото място тук във всичките оригинали на едно място, да се свързва с душата си и да се развързва от всичките тези избори, които са довели до някаква зависимост. Това е основна радост на ангелския свят, когато човека, също като ангелите, е в будното съзнание да принадлежи, да отдаде живота си в ръцете на истината в този свят дух. Може да го наречем и дух на любовта, може и да е дух на мъдростта, може и да е дух на добродетелите.
Надявам се, че и вие сте забелязали колко огромни количества от отдалечени от божествените слова прояви има на земята. Но ето това прави отговорно за човека досега му с всичките тези неща, които се случват тук в този квартал на Царството Божие, наречен Земя. И ако човек съзнателно или несъзнателно, количествено на ден прави достатъчно избори, които принадлежат към светлината, към разума, към будното сърце, той по този начин е съдействащ на ангелите. Той става като един жив проводник на земята, на тая велика истина и любов и започва да я проявява. Защото при всяко изпитание на избор от друг вид, той съзнателно избира Бога, избира духът на истината, а не повтаря своите зависимости, които са по някакъв начин свързани с лъжата. Това е в основата на закона за свободната воля, който се изразява именно с тази способност на човека понякога да си избира мисли, които не са здравословни, мисли, които не са красиви и мисли, които не са чисти и мисли, които не раждат хармония на земята, а напротив увеличават фалшивото, което е свързано с дисхармонията. Така че всеки един от нас може често да преразглежда какви са му отношенията с духа на истината. И ето сега един много лек пример. Понякога на земята се казва времето е лошо. Или примерно има прогноза за времето, че ще вали. А решение има винаги много във всяка една секунда, но няма значение това. Но пък ето колко е изкривена до някаква степен човешката мисъл, свързана с тези предубеждения, че човека толкова много се отдалечи от природата, в зоната на комфорта си, че може да си мисли, че времето е това, което е лошо, вместо да вижда какви са тези натрупвания там, откакто съществува всичко това, които по някакъв начин отново отклоняват мисълта му от истината. В този пример са вложени точно тези идеи за Божията права мисъл, която всичко е божествено, всяка проява на природата особено, и за тези човешки мисли, които по някакъв начин объркват човека, напрягат го, носят му едни отдалечени от благоразположението състояние. При най-малкия досег с подобно съобщение или подобно предложение в ума или сърцето на човека, той би трябвало да се обърне към Слънцето и да се сети, че зад най-големите облаци Слънцето е там. А когато не го виждаме или примерно не наричаме нощ, той е в Китай. Така че то няма как да не е там, само че нашата мисъл би трябвало да се свързва с него чрез прав лъч. Всичките тези заобиколни пътища, ние сега сме отново на Земята, да можем всяка заобиколка от истината, да можем да я изправим. Всичките тези семейни кръгови движения, които не са свързани с сърцето, всичките тези обществени кръгови движения, които не са свързани с сърцето, те са бягство от духът на истината. Христос живота си дава именно за това, от любов, пък и Господ дава Сина си по същия начин, за да може Словото да стане плът, за да можем ние да си послужим от тая Божия любов и да отговорим на нея именно с този съзнателен избор. Съзнателно човека да има способност да избира истината при всичките условия на живота. Тогава се отварят едни врати в сърцето на човека, които започват да му дават възможност той да бъде в постоянна връзка с този дух. Ама ако постоянно се свързва човека с всякакви мисли от света, то тогава се отдалечава в разбирането си за проявите на духа на истината. Сега тук още един от лъчите за неговите прояви. Духът на истината постоянно е във всичко, но просто ние сме тези, които понякога правим именно тези движения, които не ни дава способност да го осъзнаваме. Той слиза постоянно при човека, на неговото ниво на разбиране, на неговото ниво дори на човешки нужди, за да може да го извежда, да е винаги до него във всяко едно нещо. Но човека от време на време така се разсейва или
потъва в земния свят, че забравя тая светла мисъл, която е дихание на живота. Да се събужда сутрин човека в България, където се е проявявал духа на истината, и да си казва: ето още един ден в общуване с духа на истината. А другия вариант е да поглежда телефона, да не ходи на изгрева и се получават едни други импулси, които протичат към мозъка и сърцето. И спрямо това, което ние избираме, това се проявява и от нас за другите и във външния свят. Така че той винаги е до нас, във всяка една секунда, само че нашето моментно състояние определя способността ни ние да се свързваме също с него и да се получава двупосочна връзка. Защото иначе е малко като един телефон, който от едната страна говори единия човек, обаче другия нищо не чува. Или казва някакви неща, обаче после човека затваря телефона, т.е. сърцето си, и в този момент започват едни условия за избори, които са отдалечени от истината. Всичките прояви на духа на истината са свързани с законите Божии. Освен чистотата, красотата и хармонията, там, разбира се, ние виждаме едни древни правила. Учителя Бенса Доно е говорил за законите във всичките беседи, дори ги е именувал и е дал пълния списък. Единствено само в неговото слово се вижда пълния списък на законите, и то на нашия роден език, свещен, на нашите деди, където човек до такава подробност може да ги изучава, че всеки ден да се свързва с един закон и това да изправя неговата мисъл. Ако ние потъваме в материята, се разсейваме и започваме да си мислим, че това, което се случва, е един затвор на душата. Почват едни страдания. Даже и дъжда може да преживява човека като страдания. Представате ли си? Но слънцето винаги си свети, така че това е един прекрасен пример за нашата устойчивост при всичките условия на живота. Даже и мъдростта е над нас в това, което е защитата Божия. Отново се връщам все пак на връзката между Христос и Учителя, където всеки един от нас би трябвало да възстанови светлината между тези две личности.